Моля да се представи. Така, името ми е Десислава Илиева Цветкова, уча в втора сала академик Емилиан Станев с чуждоезиков профил, който включва английски, немски, математика и информационни технологии. Как избра да учиш тук? На първо класиране ме приеха тук и реших, че ще е най-добре да запиша нещо свързано с езиците, защото така имам страст към тях и определено ми се отдават. А какво ще правиш от тук нататъка? Преди малко разбрах също, че сме приели в Дания. Да, така че там ще продължа обучението си. Какво? С маркетинг и менеджмент специалност. Чудесно. А какво би посъветвала родителите и учениците, които тепърва ще правят свой избор за след 7 клас? Ако детето няма някаква ориентация, най-добре да запише някакво училище, като второ, което е с езикови профили, защото това ще им помогне не само за по-нататъчното обучение магистър и бакалавър, също така ще им даде и така знания по езика, които на днешно време се ценят доста и са изисквани от работодателите. И какво пожелаваш сега да ти се случи през месец май или предстоят балове? Надявам се да се взема успешно матурите, най-важното, което е вече аз съм приета, така че остава само да отида там и да се постарая да мина. Добре, пожелавам ти успех. Мерси много.